Здравейте! Намирам се в един парк. Жилищен район Тракия. Ето тук ще ви покажа, има едно жилище. Дали ще се види? Интересно. И тук вече е нещо като детска площадка. Ето хора всякакви. Си разхождат децата, забавляват и така нататък. Аз седнах тук да поговоря по една важна тема, да видим дали ще може. Защото има и шум така наблизо. Много се съмнявам дали ще се получи. Най-вече звука ме безпокои, пък но не е подходящо тук да говоря с така гръмогласен тон, да го наречем, звук. Аз имам предаване на гората и то в четвъртък в 11 часа, да, обаче възникна така една ситуация, в която аз не мога да дойда в студиото, а пак не ми се иска да прекъсвам тази поредица, която съм започнал, и по тази причина ми хрумна, ето имам камера, да запиша тук нещо, то пък се яви един камион там, тия по чистотата. Да запиша все пак едно клипче, 30-40 минути, да поговоря по някаква тема и да го занеса клипчето там, да го пуснат вместо предаването. Пак е на гората, нали, тук не е точно на гора, в случая в парк на гората, площад. Но нещо е тук е като детски площад, така да се каже, детска площадка. Играят се децата, по-нататък има всякакви съоръжения за игри. На 21-ви се излъчи предаването. Ето аз сега съм... сега днес, когато правя записа, е още 18-ти. Има доста време и по тази причина каква тема да избера най-вече. Аз обикновено за тези предавания избирам последния момент. Преди това съм набелязал няколко теми, но не мога да реша коя от тях. Така и този път. Но що ме идва 24 май, предполагам, че е хубаво да бъде тема свързана с образование, просвета, култура, духовност. Ето такава една тема. Общо взето това за мен си ми е най-обичайната тема. Аз в интернет, в Фейсбук, в моя блог постоянно пиша по такива въпроси. Включвам се в дискусии. Тия камиони ще направят, така че май трябва да прекратя. Те се чуват техните звукове по-силни от моя глас. Фактически пък няма микрофонче тук, тази камерка, ще така аз имам малко микрофонче. Трябва да видя, би трябвало да има микрофонче, за да си го сложа тук, да се чува по-добре. Както и да е. В тази връзка подходяща тема на вечерието на празника е, разбира се, такава. Обичайна моя тема и така да ви кажа, сякаш съм казал, кажи, речи всичко, което мен специално много ме е вълнувало. Имам цели поредици, които съм ги обособил в книги, помагала и така нататък. Примерно, ето напоследък писах едно такова, да го наречем, една книжка "Изкуството да си учител" и е заглавието. Сега пък тия дни всеки момент очаквам да се появи
помагало по вяра, така го нарекох. Така тук се намали звука, вероятно в икономия на батерията, не звука, светлостта, или... Но предполагам това е за да се пести батерията. Няма значение. Не вярвам да е справил записа. Това помагало по вяра, го писах в интернет с цел така повече хора да се заинтересуват какво е вярата, да се замислят. Така някои теми съм написал, въвеждащи в проблемите, пак съм се старал да не бъде така това, което много често отблъсква, нали, някакъв такъв менторски тон, някаква нравоучителност, назидателност, нали, тия дето са вярващи да изтъкват някакви предимства. И това отблъсква. И по тази причина съм го направил съвсем, бих казал, в някакъв смисъл, то е философско по-скоро, психологическо. Това помагало, така основната му тенденция, характера му е такъв, не чисто религиозно. Тук разграниченията са трудни да се проведат. Просто религиозното е в един такъв смисъл, както църковните да си го правят всичкото това, нали, като вероучение, нали, там има някакви велики истини, те ги проповядват, разкриват, стремят се да бъде всичкото това много, как да кажем, прочувствено, вълнуващо и така нататък, но много често това не се получава. И пишат, иначе то си зависи от уменията. Напишещи пишат страхотни текстове, но кой ли ще ги прочете такива дълги текстове? Аз се старах да бъде човечно, просто, ясно. Сега доколко се получи такова е отделна работа, защото и аз се увличам, пък същевременно го правих да е свързано с актуални такива проблеми на текущия живот на съвременността. И го свързах с някакви истории, които на мен не се случват, при които наподобяват историите, които са се случвали на Христос, защото и аз съм учител, нали, не учител с голяма буква, учител с малка буква, но съм преподавал 32 години философия, колкото е горе-долу земния живот на Христос. Сега е 33-та ми година, а тази 33-та година аз вече не съм учител, от една година съм уволнен, знаете, мисля съм говорил това. Бях уволнен от училището, в което работих, стана една, бих казал, грандиозна, епична история и тя в момента така тече в съда, защото аз обжалвах. Уволнен бях по причини куриозни, примерно не става да учител, липсват му качество да бъде учител, абсолютно негоден за системата и така нататък. Много интересна, любопитна беше моята заповед за уволнение. Както и да е, аз свързах тия неща в помагалото по вяра и стана нещо, да се надявам, живо написано, така по-богато на смисъл, от различни ракурси да се види това и това. И ми се струва, че работата се е получила. То ще се види, защото като се отпечата нещо, то вече почва да изглежда по друг начин. Докато е в интернет, в друг вид някакъв, не е така на хартия, нещата придобиват някаква окончателна форма, вече не може да се променя, изпъкват и хубавите страни и лошите. Издавам книги, казахме, също така 2 списания. Сега вече като съм безработен, така се каже, аз ги издавах по един такъв
начин, с лични средства, предимно. Някои хора са ми помагали. Бих могъл дори да им спомена имена. Това са борци на пръстите на едната ръка, хора, които ми помогнаха. Огромната част от човечеството стои наблюдава си. Най-интересно е за жалост, че виждате, аз няма да следвам някакъв план. Съвсем импровизирано ще бъде това клипче. Може пък по-добре да се получи. Най-жалкото е, че примерно списанието идеи, което основахме с един мой приятел най-близък, заедно двамата сме го, замислихме, създадохме го, след това се привлякохме и други хора. Значи 7-ма година излиза това списание. 6 години цели. В 6 години е излизал, сега 7-та година, вече първа книжка се появи. Списание е идея. Аз отначало се опитвах да го рекламирам, да привлека интерес, ходих в разни предавания, как се казваше, Светла Петрова ме кани в свое предаване. По едно време едно български университет се заинтересуваха, предложиха ни сътрудничество, заедно да го издаваме. Почнахме преговори, пък след това те поставиха условия да бъде примерно техни там автори, да се публикуват статиите, каквито. Аз пък имах друга идея, да бъде близко до младите, да не бъде чисто теоретично, академично и така нататък, да е четивно, популярно, интересно, така да намери път към душите на младите. Това обаче на мен не ми хареса много да се публикуват научната продукция, авторите от Нов български университет. Тогава нашите преговори се провалиха и се разделихме. След това интересно е, хайде да го разкажа като стана дума, в един момент, аз в интернет си го рекламирах. Ние започнахме, първите книжки бяха на много символична цена. Издателят тук трябва да благодаря на собственикът на Изток-Запад, издателството Любен Козарев, много така помогна, в смисъл той го отпечатваше списанието в своята печатница, без да взима така някаква страшна цена, каквато не искаха в другите типографии. Съвсем нормални условията. Ние можахме години наред при него го издавахме, но когато дойде вече пък криза, такава криза, че ние вече не можем и това да си позволиме, прекъснахме при него, го издаваме го на друго място, по друга технология, по-малък тираж. Да, обаче пък се оскъпи тогава всяка книжка. Значи 3 лева беше в началото, сега е 5 на една книжка. Сега това са общо взето нашите производствени разходи сега в момента и ние нямаме никаква печалбата. Първите книжки ги носихме из страната, подаряхме на библиотеки, училищни, градски, всякакви, с цел да се заинтересуват, евентуално да рекат, ето ще се абонираме, има нужда от такова нещо. Слаба работа, не проявиха интерес. Защо? Това е отделна работа, може би нямат пари. Градски, селски и прочие библиотеки, училищни особено. И така работите ни потръгнаха около това списание. Останаха за жалост много така купища, непродадени бройки от списанието. Ние ги подарявахме и прочее. За жалост оказа се студентите в нашите университети. Ето там снадбявахме най-вече книжарниците към университетите. Слаба работа, не се интересуват. Изглежда само да си вземат изпитите. Може би това би най-вече вълнува, може би има такава тенденция да прочете нещо допълнително, така да има интерес към духовните неща, което е за тази възраст.
младежката, това е най-основното. Сякаш това нещо, но няма у нас или ако има е много рядко. Рядко са такива, за да нагреша. Аз казвам какви са и моите така съвсем относителни, повърхностни впечатления. Така, след това създадох едно друго списание, то вече втора година излиза. Хуманус, за списание за съвременно образование, за списание, което се опитва да насърчи личностното, духовното, нравственото развитие, укрепване, заячаване на младите. При него така установихме, имаме сега така, в някои български градове групички, фенове, които пишат, пращат от училища, най-вече текстове, снимки свои. Така се създава един кръжец, една малка общност, където свободомислещи млади хора, техни преподаватели. Но това ми беше мисълта. За жалост, огромната част от учителството нас не подкрепи тия списания, а това много говори според мен. За да оставим, че списанието е мое, че аз нямам амбиции да печеля нещо от него. Аз, ако имах такива амбиции с други неща, ще да се занимавам. Примерно, ще ви кажа случай, дадено училище, аз съм от Пловдив, дадено училище, и то е елитно, най-така в тая посока към специализирано в областта на философията. Учителката по философия ми е позната, свърза се с мен, не се знаем от много години. Прояви интерес, предложи да си отпечатат техни ученици, разбира се, с желание откликнах. Направихме това нещо и на самата учителка се появи, мисля, 2 публикации се появиха и на ученици се появиха и в един момент изчезнаха. Други, примерно от научните среди, академичните, млади автори, докторанти и прочее, изпратят се своя статия. Аз се надявам, че като ти си появи статия в списанието, така ще го чувстваш като свое, ще сътрудничиш по-нататък. Не. Общо взето така стана. Излиза на статията, той изчезва за винаги. Един вид го използваха като трибуна, за да си отчитат научна продукция. Това не е хубаво, според мен не е истинското. Много случаи имах такива. Идеята, някаква такава идеалистична, бих казал, възвишена идея на това списание не се възприема, няма, да кажа, няма почва. Мисля, че не. Има почва, но няма готовност, ниво на развитие на съзнанието от дадени хора, които да подкрепят, да се включат, активно да работят. Защото това е всъщност смисъла. В сфера на образование, култура, човек ако мисли за печалби, за пари, за титли, за академичност, за академично, за наместване там в академичната иерархия, за някакви топли местенца, пък за слава, за известност, но най-вече парите, нали знаем, в нашите географски ширини, те са най-важното. Парица и царица. Не това е истинското, не това е най-важно, това е идеалистичният порив, така чистото, истински чистото нещо, или като импулс, творчески импулс, така пиетет към духовността. Тия неща ги няма, или ако ги има, са много рядко срещащи се. Пак си стоят така неразвити, неизявили се, защото човек може тия неща, примерно, за собствено
духовно изразяване, така да се чете книги и